Благодаря, госпожо Председател. Колеги народни представители, процедурата ми е по начина на водене. Уважаема госпожо Председател, с дълбокото уважение, което изпитваме към Вас и към високата трибуна, няма как да се съглася с Вашето второ тълкуване. Първото тълкуване беше вярно. Но в момента, в който господин Тошко Йорданов излезе, у вас се появи мимолетно обратно тълкуване на казуса и вие решихте да го обявите точно противоположното мнение. Всички тук първия ден четохме декларации, че връщаме парламентаризма. Появата на господин Тошко Йорданов на тази трибуна и обръщането ви на тълкователното прозрение, което после изрекохте, много ми заприлича, когато на тази трибуна излизаше господин Цветан Цветанов и тогава председателя на Народното събрание на 180 или на 360 градуса веднага обръщаше своето мнение. Даже и на 380. Така че не можем да върнем парламентаризма, госпожо председател, когато господин Тошко Цветанов излиза на тази трибуна, а вие си изберете ролята кой председател на Народното събрание си искате. Благодаря ви, господин Хамид. Отново ще кажа, че...